В края на февруари 2026 година, по-точно от 19 до 21 февруари, в зала Арена 8888, град София, предстои да създадем тотално нов формат в сектора. Хорека подкаст. Има възможности за бизнеса. Този подкаст се излъчва с подкрепата на Томеко. Здравейте, приятели! Може би сме ви липсвали, но Хорека подкаст се завръща с поредния си епизод. Първи за тази година, в края на годината. Малко нестандартно. Аз съм Даниел Лазаров, с мен е Георги Георгиев и сме поканили на гости Александра Стоичкова, председател на управителния съвет на Национална асоциация Хорека, и Илян Илиев, председател на контролния съвет на Национална асоциация Хорека. Здравейте. Здравейте. Здравейте, благодаря ви, че приехте поканата ни. Те са ни на гости, за да ни разкажат за нещо интересно, което са ни подготвили, което предстои в края на февруари месец 2026 година. Ще оставят те да кажат повече за това, като започнем с дамата. Александра, ще ни разкажеш ли какво предстои пред Хорека бранша края на февруари 2026 година? В края на февруари 2026 година, по-точно от 19 до 21 февруари, в зала Арена 8888, град София, предстои да създадем, да поканим и широката ни аудитория от сектор Хорека да види тотално нов формат в сектора, включващ експозона с иновациите от изложение Хост Милано 2025, Биорест Къп кулинарната купа с отбори и международно жури с звезди Мишлен, новости, изключително интересни продукти, храни и напитки сектор Хорека, изложители от сферата на софтуер и технологиите за сектор Хорека, но това начинание има потенциала да преобърне всичко правено до сега в България. Тъй като сме наясно, че колкото и да е дигитален света, този бизнес, храната има вкус, текстурата има усещане, оборудването трябва да бъде видяно, за да се възползваме от новите технологии, ивент на живо трябва да има. Оттам нататък, като асоциация, решихме да създадем това, което липсваше, като го направим ние, слагайки опита си от предишните изложения, където сме участвали като изложители. Защото няма как да знаеш какво искаш да бъде, ако не си го създадеш сам. Звучи като нещо доста интересно, но с какво в изложението Салон Хорека е по-различно от останалите подобни, които сме видели до момента? Тук аз бих отговорила в качеството си на изложител, не в качеството си на председател на асоциацията. Бих отговорила в качеството си на изложител с опита, който имам. Фирмата ни е от малки и средни сегмент. Участваме в доста събития, някои правени самостоятелно от нас, в други на партньорски щандове. И от тази гледна точка това, което ме привлече към концепцията и към идеята, която изградихме, беше факта, че първо всички изложители са в една зала. Тоест никой не остава скрит в глух ъгъл и неговата видимост пред специализираната и таргетирана аудитория е наравно между всички. Това за мен като изложител винаги е било много важно, защото по-малките фирми по някакво стечение на обстоятелствата винаги са били някакси в ъгъла на големите палати. Освен това, аудиторията, която тук имам сериозното убеждение и вярване от факта, че познавам колегите, с които го организираме, ще бъде силно таргетирана. Тоест, това са единствено и само хора от сектора, взимащи решения за инвестиции, менеджери, управители. Кулинарната гилдия, която ще посети Биорест Къп, което има потенциала да стане изключително кулинарно събитие в България, развиващо се непрекъснато с международното им жури. Тоест, ще бъде силно целево насочено към нашите клиенти. Съответно, аз като изложител
винаги съм търсила това. Да бъда наравно с големите фирми, защото когато конкуренцията е силна, ставаш по-добър. Отделно на това, хабейки ресурс в това да се включим в събитие, което е посетено от 50 хиляди други човека, но те не са в нашия таргет. Отнема от потенциала на изложителя да обслужи всички тези посетители. Другото важно нещо, което мен изключително много ме привлече към концепцията, като пак казвам, концепцията е на много членове на Национална асоциация Хорека, е това, че изложението ще бъде на 2 години. В 2-годишния формат е нещото, което този бранш винаги търси. Първо, защото всички ние вървим след хост, за да може да представим всичко, което този бранш създава. Второ, 2-годишният формат е много важен, защото всеки би могъл да предвиди инвестицията си в едно такова събитие. Инвестициите в живи събития стават все по-малко, но не искам да се повтарям, за мен браншът ни, хотел, ресторант, кафетерия, туризма и кулинарията са сектори, които трябва да ги видиш. Да ги пипнеш, да ги вкусиш, да ги усетиш. Изкуственият интелект дава много към днешно време, но как бих могла да накарам аз някой да повярва, че тази машина може да направи това и това. И смятам, че жив ивент трябва да има. Аз се възползвам, за да кажа, че на изложенията, които съм посещавал до момента като краен клиент или като посетител, изложител в България, и на мен не винаги ми е харесвала публиката, която се събира, и аз съм се ядосвал, че не може на изложението да има само публика от бранша, готвачи, управители, менеджери, бармани, ако щеш, decision-мейкърите на заведенията, доставчици. Широката масовост на тези изложения и формата, в който се е провеждал, и на мен ми е действала негативно на моменти. Иляне, какви изложители да очакваме на това изложение, освен хората тясно свързани с Хорека? Бихме ли могли да видим и хора, които се занимават с нещо в периферията на Хорека сегмента? Смятам да. Освен тези, които са строго ориентирани към Хорека сегмента, все популярно става и дори за българския пазар с хора, които са малки фермери и произвеждат фермерски продукти локални, които са все по-интересни на професионалната гилдия, за да ползват тези продукти в техните ресторанти, защо не и барове. Визирам храни основно, както подправки, така и напитки. Но аз като председател на контролния съвет и като част от организацията на това събитие, исках да акцентирам отново на залата и на локацията, защото тя е важна, освен че за първи път се случва. Смятам, че всички настоящи потенциални изложители ще се възползват от това място с неговите предимства, а те са популярна локация с лесен достъп, голям достъпен паркинг, който ще бъде безплатен и за изложителите, и за посетителите. Не по-малко важно в това отношение и възможността за добра логистика. Т.е. всички хора, които ще изградат щандове на това изложение, изложители, ще имат лесен достъп до самата зала, до терена на залата, защото знаете, тази зала, която хоства десетки концерти годишно и спортни събития, е направена точно с такава цел, да може лесно да се построяват сцени и след това да се развалят. Тоест, от тази гледна точка изложителите ще бъдат облагодетелствани с лесен достъп на камиони и стока, която да бъде лесно достъпна до терена и да изграждане на щандовете. Също така сме помислили, дали сме възможност на изложителите да избират между две много известни и добри фирми, които изграждат щандове, като всеки ще може да избере неговия партньор. Аз ще може ли да си дойда със собствен щанд? Да, това е другото, което иска да кажа. Благодаря за въпроса. За разлика от другите традиционни изложения, които познаваме, в зала 4 осмици, всеки, който има собствен щанд, ще може да го използва, без да е необходимо да плаща допълнителни такси за целта.
Относно публиката, как очакваме да влизат? Предварително записване, продажба на билети, свободен вход, има много варианти. Във вашия случай как сте го организирали? Вече сме в преговори доста напреднали с една от известните платформи за продажба на билети. Те ще бъдат продавани както онлайн, така и на място в дните на събитието. С всички възможни канали за продажба ще бъдат обявени съвсем скоро на сайта на самото изложение Салон Хорек. Тоест, купувам си билет, идвам, посещавам изложението, наблюдавам и кулинарна купа Биорест, която ще се проведе по същото време, като все още не знаем дали купувам билет за един ден или пакетен за 3 дни. Да, ще има възможност за пакетен билет от 3 дни на по-добра цена. Ще има възможност за билет за хора, които са деца до 16 години, който ще бъде безплатен, както и за покани, с които самите изложители ще разполагат. Тоест ще може да си каним гости и те да влезат безплатно. Ще можем да каним нашите гости и клиенти, които да влезат безплатно, но ще имат документи, ще имат електронен покана или пас, все пак с който ще бъдат регистрирани, ще влезат на изложението. Защото в крайна сметка ние всички искаме да водим статистика за това първо изложение и да знаем колко хора са го посетили и какви са тези хора в крайна. Това е важно за всички изложители. Тъй като това е хорека изложение, да очакваме ли някой от популярните лица с свой собствен щанд, който ще приготвя храна на място и ще се погрижи за всички посетители. Напоследък обикновено са тясно свързани тези събития. Как сте го предвидели вие в тази насока? Да, само да се върна една секунда на предишния въпрос. Тъй като това е първия подкаст, надявам се да заснемем и втори. За посетителите ще има причина да ни посетят. Тя ще бъде обявена малко по-късно. Отделно на това по темата с билетите, в момента разработваме и още едно удобство, което също се надявам за посетителите и за изложителите, което да можем да им предложим, за да спестим цялата организация. Ще го обявим на следващ подкаст или в сайта ни salonhoreca.com или страницата ни във Facebook Салон Хорека. Сега да се върня на въпроса с популярните гости. Популярни лица в кулинарията винаги посещават в щандовете на всички изложители, които се занимават с доставка на професионално кухненско оборудване. В момента колегите от Biorest Cup не са при нас, но ще се включат по-нататъка, защото те биха могли да кажат най-добре световните кулинарни имена в бранша, но специално при нас ще има Cooking Live, ще има интересни дегустации. Мисля, че навсякъде по щандовете. За известните личности нека оставим някои неща и за по-нататък, защото не може да кажем всичко днес сега веднага. Само ще добавя, че купата Biorest е такава каквато е. Вече това ще бъде третото издание и тя става все популярна благодарение на международното жури, което участва. Аз искам да дам думата на Дани да каже малко повече за Biorest купата, защото той е част от организацията, като Томеко сме партньори на купата и малко да кажеш повече. С удоволствие. Така или иначе с Теодора и с Петър си партнираме от ден едно, в момента в който Петър направи тази смела стъпка да направи кулинарна купа Biorest. Използвам момента да го поздравя, защото това, което се случи на кулинарната сцена в България последните няколко години заради кулинарна купа Biorest и усилията, които Петър и Теодора положиха, е нещо, което всички останали, опитващи се да правят състезания подобни, не са направили последните 10 години. Поздравление още веднъж за хората, които стоят зад Biorest. Като човек, който им помага от самото начало, както казах, ще разкажа аз какво се очаква. Тази година няма да има сладкарско състезание. Ще има състезание само за готвачи. Към момента имаме записани 8 отбора. Състезателният слот ще е 2 минути,
2 часа и 40 минути, извинявам се. Отново очакваме готвачи с 1 звезда, имаме готвачи с 3 звезди да са част от журито. Имаме вече ясни правила. В предястието ще е халибут. В основното задължителните продукти са свинско коремче и телешки дроб, като ще има и десерт, където задължителната съставка е шоколад и мисля, че беше ядка лешник, ако не греша. Друго, което е важно да се знае, че за поредна година ще има отбор от Словакия. Най-вероятно ще се включи отбор от Гърция. Отново 4 състезателни бокса, отново същите условия, отново същото оборудване. Няма да променяме боксовете, ще изглеждат по начина, по който изглеждаха и последната година. Първата година бяха направени по един начин. Всички видяхме какво не ни достигаше. Втората година ги променихме малко. Сега няма да ги пипаме, защото втората година нещата бяха такива, каквито трябва да бъдат и всички се чувстваха много добре. Отново се правят 6 чинии, 4 за журито, 1 за снимки и не помня вече къде отиваше 6-та, но така или иначе в следващия епизод ще са с нас и Петър и Теодора, или поне един от двамата, които ще разкажат. В тази насока аз съм наясно с популярните лица, които Биорез ще